Добре, имаме запис. Здравейте, прекрасни! Днес е 6-6. Златка нямаше план да прави нещо в петък вечерта, още повече тези дни ретрит с VIP участнички в моите програми. Така една много силна среща, разтърсваща. Снимачни дни с екипа. Доста организационно. На семейството липсвам и си мисля, че тази вечер ще съм с тях. Но когато красивата ми глава загря, че днес е 6-6 и ще е безбожие да го пропуснем, да използваме този момент, си казах не, късно, ни късно, включвам Zoom Live, който може да се възползва. Валенко, здравей, виждам, че се включваш в Zoom. Днес е много силен енергиен портал. Преминаваме през вратата на една нова версия на себе си. Знаете, може би, ви, само за микрофончетата ще ви помоля, следете ги, моля. Знаете, здравей, Севди, също се присъединила. Знаете, че последно време се променят много енергиите изобщо на планетата. Навсякъде пишат, ръбът, така е. Преживяваме много трудности в емоционален аспект, именно защото вибрациите на Земята и нашите вибрации се нагласят към новото време. Май месец беше да, благодаря, Вале. Май месец беше изпъстрен от много силни новолуние, много силно пълнолуние, много силно разместване на енергиите. Юни до средата, честно казано, ще луднем. И така се случва. Но именно с това лудване, защото нищо хубаво не се случва без да се трансформираме. Не става без болката, дори така ще го кажа, както никое раждане не става без да има болка. Така и 6-6 е точно в пиковия момент, когато енергиите се променят. Тези дни ми попадна информация, че още повече се е променила честотата на шумовия резонанс, до толкова, че даже има часове, може би и повече от дни, не знам, но часове видях, където се е загубила цялата информация за промяната на честотите. Така че сега е момента, огромни трансформации течат, възползвайте се. Тук може да манифестираме, тук може да се променяме, тук може да се обръщаме към духовното, тук може да се обръщаме към нас самите, тук може да си даваме обещания какво може да променим, като направим анализ какво искаме м, какво ни пречи в нашия живот. Така че тези дни, ето сега следващия уикенд, здравейте на всички включващи се, Бонка, Емилия, Жулиетка, Женя, здравей, съкровище, красиво, Мария, много нови хора влизат, Дони, здравей, Иренка, здравей. А, тези дни, особено уикенда, ако имате възможност да останете сами със себе си и помолих всички, мисля, че не го казах във Фейсбук, пригответе си лист и химикал, нещо, ако ви кликне, да го запишете на листче, после да го анализирате, защото да, в Zoom ще течат доста информации и нормално да не го анализирате. Но тече, предстои уикенда, ако имате възможност, помислете. Реално от 9 започва един нов, следващата седмица, понеделник, започва един много нов етап. И сега на този портал, на този прак е хубаво да си помислим доста неща и за това, освен теглянето на ангелските карти, които ще ни дават до някъде насока какво се случва, виждам, че доста сме хората, така че ще посъкратя така информацията и презентацията, за да мога на всеки индивидуално да изтегля ангелска карта. И ще гледам да съм доста бърза. Но ще ви задам и няколко въпроса, които а, вие сами да направите една вътрешна работа със себе си. Извинявайте, че съм без глас, но днес много говорих. Много продукти записах за предстоящата програма. Имах среща с екипа и направо вече пригракнах а пък и те климатици, които взеха да се пускат. Не знам вие как се справите, обаче докато се адаптирам към климатици. Ама в Пловдив е брутална жега. Днеска беше, не знам, отиваше към 40, може би. Много беше топло.
Така, с нашия нов енергиен портал 6.6 преминаваме в нова версия на себе си отново и отново. Сигурно ви е писнало, но наистина последната година най-интензивно постоянно преминаваме през нови портали, нови трансформации. Сега е моментът, в който душата вече нашепва върни себе И си. аз ги имам тях. Чакайте, защо? Така, здравейте, Венелина, включвате се и вие, Лилия, здравейте, микрофончетата прекрасни следете. И сега искам да ви задам първия въпрос, който е за вътрешна работа. Какво усещате, че искате да ви се промени в живота? Който иска, може да го пише и в чата. Знаете, че когато сме в енергийна така, общност, в общо енергийно пространство, много по-силно се и манифестира или пък се сбъдва, ако не обичате тази нова модерна дума, че дори се отърваваме от товари, така че който иска може да пише в чата, който иска може да го пише за него си. Та, отново повтарям въпроса. Какво искате да промените в живота си? Какво усещате, че вече сте готови да промените в живота си? Здравей, Меги! Здравей, Лело! Така. Порталът на 6.6 всъщност какво представлява? Здравей, Ваничка! Случва се това, че шестицата носи много голяма вибрация на баланс, на вътрешен мир, възможност за изчистване на стари програми. Тук ви задавам въпрос и ако имате възможност, напишете в чата. Усещате ли, че носите стари програми, такива, които не са ваши? Или от рода? Или такива, които са били ваши, но в определено време са ви служили, но вече осъзнавате, че към днешно време в вашия живот те не ви служат и сте готови да се отървете от тях. Втори въпрос. Така ще сръчкаме нашите мозъчета. Така, Иренка пише: Здравей, здравей, мила. Дони е готова да прояви финансова свобода и реализация, да бъде Дони. Жулиетка да заяви личните си граници. Да, Жулиетка. Не съм те прослушвала скоро. Какво се случва с тези лични граници? Трябва да ми споделиш, може и налично. Имахме вече прояви. Сега да видим дали продължаваме или сме в застой. Галя Абушева е готова да действа. Дони, усещам ги особено тези дни. Абсолютно, Дони. Тези дни се усеща много силно разместването на енергиите и с рязкото стопляне и неадаптиране много трудно ни става понякога. Именно тези дни. Жулиета, да, мисля, че има програми, които искам да се освободя. Добре. Вие в Фейсбук също може да се включвате с въпроси, въпреки че не сте в Zoom. Така че ако участвате в срещата, така че чувствайте се пълноправни членове, да задавате въпроси, да пишете, а също и по-късно да изтегля карти. Лилия Михайлова казва: все още нося. Да. И не успявам да се освободя напълно от всичките. Лили, Тушка, всички сме тъй. Работим, отработваме нещо и си казвам: сега вече това го отработих. И идва другото, което ми казва: злато, но какво правиш? И това не си. Даже днес една от прекрасните девойки от екипа ми беше в офиса и скачам като дете. Викам, идва Спиди, викам: Деска, виж какво пристигна, чакам го от сума ти време. Нямам търпение да видя какво се пада, какво излиза. Ма първо трябва да ги зареда с енергията, защото съм си поръчала енергийни карти, господари на кармата. Видях ги, че са много интересни, защото свързани са с родологията, с рода, с трансформациите, с кармичните възли, но и с чакрите. Знаете, че там ми е любимо. И аз с моята интуиция успявам такива външни помощници да ги превърна в полезен инструмент. Скачам и си казвам: добре, не съм ги заредила, не съм ги изчистила, обаче първо да отворя и да видя какво се пада. Штрак, не, първо изтеглих карта. И ми излиза, че имам да отработа а, а, кармична зависимост на жертвеност. И си казвам: стига да е това, пък от кога не ми е излизало. Ужас.
И наистина аз имам такава програма да се жертвам за другите. В някои ситуации много силно се проявява и много потискам себе си. И в това време викам, добре, хайде сега, говорим си друго. И разлиствам страницата. Да, различна страницата и съм си я даже отбелязал, сега падна едно захарче. Освобождаване от кармична програма жертвеност. В картата изтеглям от толчова книжка, отварям точно на тая програма. Викам, не е истина, това направо. И какво друго? Когато можеш да четеш знаците, всъщност това, което и сега ще правим с ангелските карти, и не е случайно, че днес на портал 13, на портал 6, заглеждам се, че е именована картата с 13. 13 беше любимото число на баща ми. И винаги е избирал да работи понеже е работил под номера във фирмите, които е работил, той винаги беше 13. Почина на 13 дата. Тази програма за жертвеност е на тати. Аз съм си я наследила от нея. И си казвам, вау, Злате, ето какво ти говори твоя портал. И деската, едно от моите момичета, вика, чакай, я ще видя. Деси ще те издам. Знам, че не ме гледаш, затова може да не изгледаш записа, да не разбереш. Тегли нашата героиня. Картата излиза програма за отработване на ревност. А ние, понеже работя с нея на емоционално ниво, ще ни ще, сега глождите те червчета, имаме го. И си казвам, не знам. Днеска какъв ден е, но да, сега тези карти няма да ги бараме, защото още не са заредени, не са изчистени от други енергии. Предполагам, че в новата програма защото ще отработваме практики за кърмичен възел. Аз именно за това исках да дойдат по-навреме, но доста ми се забавиха. Ще ги включа, няма да са само ежедневни ангелски напътствия. И докато ви обясна за днеска, здрасти, Реали, Криси, здравейте. Виждам, че доста сте написали, нека да го прочетем. Галя Бушева работи в момента с освобождаването на блокажите злати. Браво, Галинко. Венелина пише финансово изобилие от дейности, с които да съм полезна на много хора и да повярвам в себе си. Да бъде Венелинка. Нека да можеш да помагаш на хората и да може финансово да ти се възвръщаш, защото тези дни много работих с моите така клиенти на тема енергия, на тема пари и все се намираха различни блокажи на темата пари. И имаше такива програми, които казваха, не заслужавам. М, Не заслужавам да взема пълноправно заплащане на моя труд. Именно това са такива внедрени дълбоки програми за недостатъчност, за срам, ама какво ще кажат хората, ако си заявят цената. Така че ти пожелавам, Вени, твоите хора да оценяват труда ти и равноправно да плащат, за да няма така енергиен дълг, което тук обаче ние специалистите или даващите тези услуги, е важно да си казваме това, което смятаме, защото аз лично много пъти, без да искам, съм правила вероятно хората енергийни длъжници, защото хората, които тук ме познавате, знаете, че правя много пъти непоискано добро. Признавам си го, работя върху това. Много пъти повече, отколкото сме заявили, че ще се получи от курс, продукт, сесия, среща. И по този начин, като не съм се заявила, че това е повече или е редно да се заплати, за да няма енергиен дълг, съм ги правила и се разкаивам и се опитвам да работя върху това. Именно това е част от тази програма за жертвеност. Вие осъзнавате ли, Нати ще повторя въпросите, но следващ ми дойде. Осъзнавате ли конкретни програми, които имате? Ето вижте, както сега споделих, една програма за жертвеност, програма на ревност, програма на невъзможност да си заявиш желанията, тихо, че хората да ни кажат нещо. Това е програма. Тихо, какво ще кажат Не, как беше?
В главата ми е тази, която последно време също много я работих. Щастието изисква тишина. Не се радвай много, че ще дойде лошото. Щастието изисква тишина. Имате ли собствени програми? Нати, един от въпросите беше какво усещаш, че искаш да промениш в живота ти? Събота и неделя да си анализирате също. И така. Та днес, да, този силен портал може да анализирате нещо различно, дали ви се е случило днес специално, освен нашата среща, защото не беше планувана и не е от типичните, които правя. А, да, днеска на този силен вибрационен портал е много силно всичко това. Този портал е време за вътрешен избор. Сега е времето да се освободим от вътрешни съмнения, Неща съм сложила. страхове Мога да се изхранвам. и С чужди, и чужди тежести. Заглушавам микрофончетата, че като се включвате, изведнъж така гръмват. Енергията е подкрепяща в момента всякакви манифестации, така че ако даже днес го видяхме с екипа, няколко пъти ми се случи докато кажа нещо и да се прояви, да получим отговор на това. И даже Деси ми каза, вау, ти днеска си в фурията си да манифестираш и без да го искам. Така че внимавайте какво казвате, особено тези негативните утвърждения. Аз никога повече няма да. А пък то да кажем не. Или пък нищо не ми върви в живота. Това какво значи? Вселено, не искам нищо да ми върви в живота, защото Вселената не разпознава думата не. Или пък аз съм най-нещастната жена. Еми, казваш, че това искаш да бъде. Така че внимавайте. Тия дни си казвайте, аз съм най-богата, дори някакъв саботьор в мозъка да ви казва, нищо не си богата, не можеш да платиш сметките, о, кредита ти 3 месеца не си го плащала. Изключете ги тези критикари. Най-красивата съм, въпреки вътрешния глас да ми казва, Кукундрелке, моя се красива, ма си качила, има няма само тази мани 10 на килограма. Така, не сте ме чули, не съм се издала. Или пък нещо друго свързано с децата. О, колко съм лоша майка. С нощи, деска сесив на моята уста, ама тия дни, като сме в една енергия, се получават такива някакви събития. Деси ми вика, мале, колко добра майка си, Злати, възхищавам ти се, понеже имахме много разговори с децата с нощи. Едни такива по-задълбочени. И си викам, Деси, това само днеска. Онзи ден, ако знаеш какъв звер мама бях, но да, тези дни няма да казвам, че съм звер мама, за да не се предизвикам да съм такава. Така че вие сте в момента най-любящите, най-добрите и спрете саботьорите. Пък така може и да го предизвикате да се случи. Сега прекрасни ще започна да тегля картите, че тази вечер имаме така доста участници. Добре е, когато се включвате, да сте с камера по възможност. Който е с възможност, нека да вдигне ръчичка или да даде някаква реакция отдолу, сърчице има. Вижте където пише Reaction. Важно ми е човека да му знам името, двете имена и ако е възможно да го виждам. Галя Бушева е първия бързах. Галя свързан с теб и тегля. Гали няма да е, Лили този път няма да е по номера. Ще тегля интуитивно. Така че знам, че любимото число ти е 7. Добре. Добре. Сега, да, някой, който има такава нужда от спешно включване, нека да пише. Сега виждам Донка. Дони, ти ще си втора, защото си заявила, че си в почивка след Галето. Защото казах вече, че се свързвам с Галя Бушева. Галя, отговорът и за всички други, който ще получите, може да е с конкретно нещо, което ви се е въртяло в момента, с нещо, което
е в друга сфера, но е важно ангелите да ви дадат тази информация. Или ако не вярвате в ангели, вътрешната интуиция, портала сега 6-6, както искате си го, просто не подлагайте това, което чувате на съмнение и да вземе път да ви се случи, като не се усъмним. Така че, също много често дават отговори на нещо, което предстои. Въпреки, че не са и аз не съм гадателка. Гале? Добре, Слънце. Това ми харесва за теб. Основният въпрос от ангелите е какво желаеш. А, Сега имаш възможност да напишеш сценария, който отговаря на дълбоките копнежи на сърцето ти. Щом изясниш пред себе си какви са истинските ти желания и осъзнаеш, че си готова за тях и че ги заслужаваш, важно е да си ги позволиш, Галя, те ще навлязат за живота ти като по чудо. Понеже познавам Галя от доста време и знам колко е важно за нея това отново сритване, защото при нея трябва сритване, въпреки че тя прави много действия, тази карта за мен е точно десетката. Гале, напиши сценарий и не го подлагай на съмнение и започни да мислиш, че можеш да го постигнеш. Гале, можеш да удариш един плюс или минус в чата, ако ти резонира или не ти резонира картата. Добре. Отговор и резониране. Благодаря за сърчицето. Имайте в предвид, че ние тук сме, пак казвам, в един енергиен егрегор, така че много от картите, които се теглят, ще е сякаш отговори за вашето главоблъсканица в момента или вашите въпроси. Имайте го в предвид. Казахме, че на Донка ще изтеглим втора карта, защото е в почивка от работа. Дони, здравей, съкровище, красиво! Тегля съкровище, Донка Стоилова. Айде, добре. Дони, настръхнах. Ти знаеш какво значи това. Гледай с очите на любовта. Добре, чета ти. Погледни отвъд привидните грешки, заблуди, недоразумения и виж само любовта във всеки човек, включително и в себе си. Дони, това го подчертавам. Включително и в себе си. Ако във всичко търсиш единствено нея, нещата ще се подредят като по чудо. Дони, тия дни не сме се чували след последната ни сесия с чакри и работи. Искам да ми драснеш тия дни един-два реда как се чувстваш. Айде. И дали изпълняваш препоръките ми? Добре. Не си пуснала микрофона, но те разбирам. Да, да, на 100% ги изпълнявам. Злати ще напиша, просто бях малко ангажирана. Искам да те чуя как си, не е нещо. Просто е така Д- една сверка. да, не Добре, съм забравила. добре, съкровище. Хайде. Благодаря. И аз ти благодаря да бъде. Галито даде обратна връзка и ще си напише новия аватар. Добре. Само да погледна нещо да ни изпуснем. Донко го изпълнихме. Дими, като има проблем с камерата, няма нищо. Ще го споменем поименно. Абинелина е написала: благодаря, знам си цената, но до сегашната сфера всичко се промени. Аз отдавна не работя. Знам с какво да се занимавам повече от 2 години и половина и се питам и не ми идва убедително решение. Как да преценя какво да манифестирам? Като ми дойде идея, не знам дали ще е успешна и как да я реализирам. Вени, ти тук написа толкова съмнения. И която идея да ти дойде, то показва, че ти не вярваш в себе си. Така че, сега, понякога е много трудно да спреш критикаря в теб и да ти казва: стига си мисля глупости, това няма да стане. Стига, стига, толкова усилия. Вени, не знам дали си от цветните хора, но така ми изглежда като стара познаничка от на курсовите по бахова терапия. Но тук е тинтявата. Ако имаш есенции, започни да си слагаш малко тентява и върба.
И след това какво да направиш на въпроса, как да промениш, какво да манифестираш. Притихни в себе си, може да пробваш с една лека медитация и да се свържиш с сърдечна чакра. Просто притвори очи, визуализирай си анахата, сърдечната чакра. Визуализирай просто как от теб извира една зелена светлина. Представи си, че си в една зелена поляна. Тишина, красота. Визуализирай всякакви такива спокойни моменти. И си представи, че там никой няма да те закачи с нищо. Просто постави ръка на сърцето си и кажи: сърце моя, сърце мое, душа моя, подскажи ми кое е правилната посока за мен. Тук може да включиш и дивия овес, да намерим посоката. И просто слушай. Ако ти дойде идеята, където преди 3 месеца си отхвърлила или преди 3 години, върни си я в главата и преразгледай. И виж кой е бил саботьора тогава, коя саботираща мисъл не ти е дала възможност да го направиш. Успех, Вени. Така. Добре, Мария, ти имаш проблем с камерата. Имам вдигната ръчичка първа, така на екрана ми изглежда първа. Те някой път се разместват на Аделина Огорялкова, така че тегля за вас. Здравейте, не ви познавам. За първи път ви виждам в моя среща. Добре дошла сте. Така, за Ангелина картата. Надявам се, чухте насоките, че може да е за сегашен проблем, ситуация, за нещо, което ангелите искат да кажат, дори да не е в главата ви, или за бъдеща ситуация. Така, добре. Сега е моментът. Е посланието като заглавие на картата. Сега е най-подходящия момент да реализираш идеите си. Вени, мисля, че това е и за теб, Слънце, защото точно за това говорихме до сега. И за всички вас, които се чудите кога да направите крачката, стъпката, промяната. И сега е портала все пак. Сега е най-подходящия момент да реализираш идеите си. Вратите са отворени и ние ще прекрачим прага заедно с теб. Когато нямате усещането за подкрепа от някъде или от някой, дори да не вярвате в ангелите, а, но така да си кажете: добре, да всички говорят за ангели, за промяна, за вибрации, за ново измерение, 5D, 6D, преминаваме, не знам си какво. Хайде да му се доверя, па да видим какво ще стане. Дори да се съмнявате, всички вие. Сигурна съм, че не всички, щом нали, влизате в моя среща, но има ли такива, има моменти, когато сме в дупки и в нищо не щем да вярваме. Дори да сте в такава дупка, кажете го: бе, дай да видим, хайде, предизвиквам те, Вселено, ангели, каквото сте, дай да видим какво ще стане. Да, доверете се просто, че дори да нямате физическата подкрепа от някой, ангелите ще ви подкрепят. Да, вратите са отворени и ние ще прекрачим прага заедно с теб. Не отлагай и не се бави, Ангелина, защото всичко необходимо вече е на лице. Всичко е на твоя страна и те подкрепя по пътя за успех. Резонира ли ти, Ани? Всъщност, може би Ади ти казват на теб. Да, да. Ами, да, много, много и направо сетих едно затопляне. Те са покрай теб, така че се довери. Да, да, Душичка да. ти трепна, че си подкрепена. Давай. Да, да, много благодаря. Така, следващата е Наталия. Имаме искане и от Фейсбук. Да, ще изтегля. Наталия, моля те, включи си микрофона и ми кажи как ти е фамилията. Петрова. Добре. Наталия Петрова. Купидон. Добре, любов. Ангелите ти изпращат мощни вълни от любов към сърцето и ума ти. И ума ти, защото много често сърцето усеща, че сме обичани, обаче ума казва: не се внушавай, не си внушавай. Затова някой път трябва да обидят и саботьорчето нашия ум, така че ангелите ти пращат любов към сърцето и ума, за да пробудят любовта към самия живот.
Нати, с да или с не ми кажи, има ли нещо, че ти си загубила до някъде предишната си любов към живота, за да ти дава този сигнал? Да, добре. Твоето категорично решение обаче да приемеш и да раздаваш от себе си добра, добра енергия, светлина, стана причината за това пробуждане. Позволи си да продължаваш и спонтанно да приемаш любовта във всичките й божествени аспекти. Ангелите те обичат накратко. Обичай се и ти и продължи с любовта. Да я раздаваш със светлината, която имаш да светиш. Я, Д- Злати, благодаря. И аз ти благодаря. За да не ми се загуби коментара във Фейсбук, защото тук много бързо се сменят. Сега ще видя Кристина Димитрова. Картата е за вас следващата. Криси. Така, то е периода на пречистването и продължава темата. Пречистване ти дават ангелите. С голяма любов и уважение те молим да примахнеш токсините от своето тяло. Тук винаги, значи картите са общо взето така в общ аспект към всички и не са написани с толкова обяснения. Нали, и нямам време за допълнителни разяснения към тях, въпреки че се опитвам. Освен токсините в тялото, го приемете също като токсични връзки, токсични взаимоотношения, токсични мисли, негативни мисли. Така че дори да правите пречистване на тялото, да отслабвате, имайте предвид, че токсините са и това. Особено токсичните мисли и взаимоотношенията. По твоя молба ще ти помогнем да намериш здравословен начин да се справиш с напрежението и да се освободиш от носталгията си по стария начин на живот. Много пъти ни е много трудно да променим нещо, да приключим токсични отношения, да примахнем токсични мисли, защото ние сме свикнали по стария начин да живеем, по удобния начин. Онази дума, дет не обичам да я казвам, ама да излизаме от зоната си на комфорт. Нищо лесно не става, ако не променим нещо. Затова а, така те ще ти помогнат да се справиш с този период. Така, придай грижите си и тревогите си на нас и се радвай на прекрасни усещания в новото ти и пречистено тяло и ум, което могат да бъдат. Това беше за теб, Криси. Така продължавам. Натинка, свали ръчичката, мила, за да може да излизат следващите. Жулиетка, ти си наред, като вдигната ръка в Zoom. Жулиета Христова. Добре. Остави на нас. Жулиета е много красива картата и малко в момента повече ми говори от обикновеното изображението, но няма как да го видиш. Затова, затова останах без глас. Остави на нас. Ние те заливаме с нашата благодатна и сияйна любов. Разпири ръце и пусни всичките си проблеми, които досега стискаше здраво в юмрук. Разтвори обятията и сърцето си за нашата любов и подкрепа. Аз също смятам, че ти можеш по-лесно да се отървеш от някои неща, ако здраво не ги стискаш в юмрук и не ги пускаш. И не служиш наистина на стари нагласи. Въпреки, че огромна промяна тече при теб. Но просто довери се на ангелите, остави малко от грижите на тях и стига си блъска главата, ама как, ма как, ма как. Знам, че ти резонира. Благодаря ти, Жулиетка. Така. м- Криси, за мен беше удоволствие. Десислава Димитрова, мога ли карта за вас? Може. Теглим Десислава Димитрова. Така.
И за всички други, които се опитват да променят посоката, защото тук усещаме енергията, че има много хора, които желаят трансформация, така че не е само за Десислава Димитрова посланието. Промени посоката. Промените, които преживяваш, са божествено насочване от възрожденото ти желание да отвориш сърцето си за любовта и за нашите съвети. Ти си закриляна. Деси, вие сте закриляна. Сега и завинаги. Следвай своя път към щастливата развръзка, за която копнееш. Тук за Деси и за всички вас, които искате да промените посоката, но усещате, че не сте подкрепени и това не е лесно, просто се доверете и допуснете, че може да сте закрилени от някой, който не го виждате. Ангели, Господ, Вселена, кой в каквото вярва. И тогава ще допуснете да има по-добра развръзка за вас. Сложете едно плюсче на този, на който му резонира, или сърчете във вашите стаи, ако ви резонира. Тук да не изпусна нещо, връщам чата. Така. Димитра Петкова. Не можеш да дигнеш, да пуснеш камерата, но си писала и доста се измества, затова давам сега карта към вас. Димитра Петкова. Димитра, дават ви свеж въздух ангелите. Насочват ви малко да се разтоварите сред природата или пък ако сте много огрижени да пуснете малко напрежението. Благодаря, Галинка, благодаря момичетата с ръчицата, които им резонира. Тялото ти се нуждае от свеж въздух и повече кислород, който можеш да получиш от тревите, дърветата и цветята. Днес, айде да не е днес, че малко късничко стана за днес, но утре, други ден, излезте сред природата, потопете се възможно най-дълбоко в нейната прегръдка. На той му викам да фаниш гората. Аз го планувам за утре, фащам към село, въпреки че вкъщи тече ремонт, обаче викам, мъжо, трябва да закарам една косачка на село, един олеещ се стол, тежат ми в колата, пречат ми, няма кога. Всъщност искам да изчезна, признавам си го. Ми така да е, трима мъже вкъщи, те ще си свършат работа, една тераса ще буди се. Така че, простено ми е, ама имам нужда да се заредя. Та и вие, който има нужда, прескачете прахосмокачката, отложете нещо, но излезте да се свържете с природата и да се заредите малко, да изкарате малко напрежение и стрес. Така, да се потопите дълбоко, най-дълбоко в прегръдката на майката природа. Дръпни завесите и отвори прозорците да освежиш дома си, ако все пак не можеш да излезеш. Димитра, не знам как е при теб, ако и ти купнееш да се така отпуснеш малко душичката сред природата, може би ангелите вече те сръчват директно да го направиш. Вероника Павлова е следващата, на която ще изтегля с дигната ръчичка подред. Вероника, служене. Душата ти копне е да служи с радост и да се къпе във вечния поток на Божията благодат. Той непрестанно ти носи всичко, от което се нуждаеш. Съсредоточи се единствено върху този поток на даване и получаване във всяка ситуация и всичко, което правиш. Баланс, момичета, девойки, мъже, не знам дали имате, има един ради, може мъж, жена, не знам. Всичко трябва да има баланс в даване и получаване. Това е един от моите кармични уроци, които всъщност аз трябва да науча също. Защото аз никога не спазвах баланса и съответно доста проблеми си навляках, мога да кажа и болести. От това се да даваш, се да даваш, се да даваш. На теб, о, не, аз съм си добре, ама злате, почини си, ама така. Не, аз съм добре, аз съм добре, аз за вас. За вас, ама дойде момент, имаше моменти да с извинение гащи не мога да си дигна, ма щото до толкова, че толкова си увредих ръцете, че сега, освен да държа карти, не мога да си изтъркам и мивката. Но така.
Това е друга тема, друг път. Така, Иренка, ти си ми под ръка слънце, така че насочвам внимание към твоята красива главичка. Ирена Гогова, теглим от ангелите за нея. Невинност. Сега. Това е точно за тебе. Добре. В действителност всеки е невинен, защото никой не може да промени едно съвършено Божие създание. Предай на нас всичко, което ти тежи на душата, за да облегчим товара ти. Ти го знаеш, ти работиш с ангелите. Но това специално изречение пак ще го прочета. Предай на нас всичко, което ти тежи на душата, за да ти облегчим товара. Дай ни всяка вина, гняв или укор, който засенчва любовта в очите ти. Порадвай се на новия покой в сърцето. Иренка, как е за теб? Много благодаря. Еми, аз много се трансформирах миналия месец. Много мощни преработки, космични. И вчера имахме и втора лекция за ангели и архангели със светлото. Просветление, така, иницииране и много неща. Просто всичко е вау. И днеска имах така малко ситуация, нали, изпитваща. И днеска ми се Да, помолих, винаги нали, си без имаме имена. изпити. Да, Да. да, без имена, че искам така спокойствие, хармония, нали? И просто следих енергията и го получих това нещо. Това блаженство. Това е най-хубавата дума и най-хубавото чувство, което може да има човек. Да, абсолютно. То не се Блаженството е... описва, То те нали? Но изпълва. блаженството, А, просто блаженство към всички и към всичко. благодаря ти, Безценно Иринка. нещо. И аз Благодаря. много благодаря, че днес успях да се включа. И аз се радвам. До Благодаря. скоро. Имахме коментар тук, да не го изпуснем, че пак фъркна нагоре. Галя Добрева. Галя, за вас е следващата карта. И след това следва Снежана Ганева. И след нея в чата е на Мария Пълнова. Но сега сме на Галя Добрева. Галенка, не ви познавам, дадах налично, но душата ви желая вече радост. Радостта е най-висшата енергия. Тя е онова вълшебно чувство, за което сякаш всичко е възможно. Тя извира от благодарността за даровете, които получаваме всеки миг. Чрез радостта ти привличаш, създаваш своето настояще и възможно най-доброто бъдеще. Галя, ако си забравила да се радваш, потърси възможност, причина за нещо да се зарадваш, дори да е на сила. Ако това е в ежедневието ти, на прав път си, така си вдигаш енергията, защитаваш си аурата, така че продължавай. Така, казахме, че Снежана Ганева е следващата. Снежи, за вас е след. Добър вечер. Добър вечер. Така. Добре. Да успокоим Снежи, че няма за какво да се тревожи. Ти си в безопасност и всичко е под съвършения контрол на Божието провидение и вселенските закони. От теб се иска да влагаш любов в мислите, чувствата и делата си, за да могат най-добрите резултати да стигнат безпрепятствено до теб. Нежи накратко, колкото да ти е трудно понякога, защото усещам, че е така. Продължавай с вяра да правиш възможно най-доброто и в един момент ще се отдаде и това като усещане, че всичко ще бъде наред. Благодаря много. И аз ви Ще благодаря. бъдете благословенна. Благодаря. Напълнихме очите със сълзи. Да, имах нужда да го чуя просто. Благодаря. Да. Всъщност, аз картите, тези специално ангелските, аз имам безброй много.
Но тези са, да, най-дълги, ако трябва да говорим, нали, най-много време отнема, не са подходящи за среща. Честно казано, когато работя лично, ги тегля в съчетания с много колоди. И нали се навързва цялата картинка, така да кажа. Но тези са ми най-любимите и именно в тежките моменти, ето тези послания, специално на тях, последните, аз от 3 години горе-долу са ми в ръцете, най-силно са ме успокоявали. Понеже виждате, аз не съм най-от нормалните хора, нали, които са в обществото. Много съм се борила с мен самата, дори и това как да го покажа пред хората, че имам малко по-така, вече се уча да го казвам, дарби, но доскоро се срамувах, страхувах, прикривах и в един момент, когато ми беше много тежко и тогава се учих да вярвам в ангелите. И нали уж да предизвиквам манифестиране, така. А, и беше пак някакъв такъв много съдбоносен ден. Значи, беше 19 май, преди 3 години, беше някакво голямо трансформиране. Трябваше да правим, нали, учих се да вярвам в такива неща. Трябваше да направим vision board или карта на мечтите. И там режем някакви снимки, лепим ги, нареждаме ги и мечтаем. То живот за семейството така ще бъде, в кариерата така, за здравето това, не знам си какво за бъдещето. И за да докажем а, на съзнанието, че можем да получаваме, да си изберем нещо много лесно, което можем да го получим. Буквално да си го поръчаме, да си го купим, да имаме. И Златка се замисли, викам, какво бе, аз всичко си имам. Нищо не искам в момента, нали? Такова, което да си го купа с пари. И казвам ми, добре, сега като ида в офиса, защото бях вкъщи, когато да го правих, докато пътувам ще си помисля и в офиса вече ще реша книга ли ще си поръчам, какво ще си поръчам, чанта ли ще си купа, нали, да мозъка да му каже, ето, Златке, мечтаеш, получаваш. И тръгвайки от вкъщи, един гълъб, бял, беше спрял на средата на пред училището на дъщеря ми. Бипках, святках, не се маха. Слезнах, пуснах аварийни, една колона отзад бипкат, слезнах, преместих го. Направих, може би, 50 метра надолу в друга улица, друг гълъб по същия начин. Викам, тук вече нещо се базика, те гарги днеска с мен. Продължих, пак го махнах, продължих. Трети гълъб се блъсна в стъклото на колата. Към бошке, тук нещо има. И нищо, всичко това изхвърча от главата ми. И нали, влизам в офиса и ще си довършвам задачите аз. Уж ще привличам по-лесно да е живота да ми се случва. И казвам, ми отварям интернет и каквото първо, нали, те все някакви реклами са показват. Ташента, темута, не знам си какви курсове, работи. Каквото първо ми се покаже, това ще си поръчам. И си викам, мога да е, нали, по възможностите ми. И отварям и се показва, всъщност на тази, кутийката я няма, на тези карти е изображението това, което за мен на мен ангелските крила ми е със символ на белите гълби крилата. И все едно, че видях тези гълби белите, които се блъскаха през цялото време в мен. Ангелски карти. Струваха нещо около 50 лева. Викам, хубаво, хайде, поръчваме го. Нали си обещах, Златка, че ще го направиш. От там нататъка имам чувството, че като фанах тези карти, получих армия с висши сили, които да ми помагат. И в най-тежките ми моменти, така, тъпо ми някой да го споделя, примерно, приятелки, не сега да им се жалвам, да им мрънкам, мъжа ми вика, вземи с техни децата, с техните проблеми, майки, така, фащам и стеглям една-двете карти, така, като прочета, всичко ще е наред и сякаш всичко ми се променя. И от тогава тези специално са ми най-любимите. Така че вярвам, че Снежи скоро ще облегчи твоето положение. Почувствах някаква такава силна болка при теб, за това така. Така, казахме Мария Паунова, че е следващата. Мария Паунова. Мария, и при вас пречистване.
Пак ще я прочета картата. Тук говорим не само на физическо ниво, токсини, токсични връзки и негативни мисли. Причистване. С голяма любов и уважение те молим да примахнеш токсините от своето тяло. По твоя молба ще ти помогнем да намериш здравословни начини да се справиш с напрежението и да се освободиш от носталгията си по стария начин на живот. Придай грижите и тревогите си на нас и се радвай на прекрасни усещания в новото ти причистено тяло. Мария, това беше за вас. Така, Вероника, мисля, че минахме. Тук да придвижвам чата. Вероника, да. Ирена Гогова казва: искам да съм чист канал и проводник на любовта, светлина, с отворено съзнание, чуване, виждане, интуиция, да служа с лекота на хората, да привличам клиенти в изобилие, да развивам и да правя обучение, да бъда Иренка. Винелина. Злати, което ме посъветва е прекрасно. Благодаря, вече го правих много пъти. И нищо, ни с цветя, не чувам вътрешния глас. Мога ли да пробвам с тези карти? Имената ми са Венелина Велчева. Вени, картите няма как да ги купим. Така че, ам, в смисъл не се предлагат вече. Скоро за моите курсисти, които работихме много с картите, им давах така доста помощ. Аз за това и сега в курса именно тях включвам, плюс тези, които са за кармата. А, Търсихме да купят, обаче ги няма. Те са на Дорин Върчо и разбрахме, че са забранени от самата нея. Така че специално тези не. Но ако и на теб ти е така по-спокойно, можеш да можеш да потърсиш други ангелски карти. Сега на пазара има изключително много. Така, Вени, ние всъщност теглихме карта за теб, нали? Имаш дигната ръчичка. Искаш нещо да кажеш ли? Или, или нещо говорихме, пък не теглихме карта. Включи се, заповядай. А, писах после, имах предвид, може да стегне за мен карта, ти Да. взема и ти писах по-надолу, не да ги имам, а Раз... да ми изтеглиш карта, че не можах, не помня какво. Прочети нещо, което е било подходящо за мен, но Ага. Ама, нещо друго, като не го чух добре, друго ми разсея в този добре, не момент. помня теглихме ли за теб, ще изтегля отново. Когато дойде, нали, моя ред, как ти е удобно. Сега, Венелина, сега, защото в момента съм в твоята енергия. Бъди честна със себе си. Надигни в сърцето си и ще видиш ситуацията в истинската и светлина. Не се страхувай да я признаеш пред себе си. Ние ще те подкрепяме и ще те приведем през тези промени. Обрегни се на нас за сила и кураж и се грижи по-добре за себе си. Съсредоточи се само върху истинските си желания. Това е Веня за теб. Благодаря. Моля. Сега е Жени. След Жени имаме във Фейсбук някой, който се е кръстил Ким Ким. Ким Ким, ако е възможно да ми напишеш името, защото това, което, ако не ти е истинското, защото сякаш е като прякор. Ванишка, здравей, Ваничка. Ако не ти е истинското име, моля те напиши ми и гледаш се още как те е името. Защото свързването с енергийното поле е важно да е с рожденото ти име. Ако е Ким Ким, може пък и да е това. Жени ти беше Жени Александрова, нали, мила? Да, добре. Защото Да. Привет, привет. Имам и други Женички, да не объркам. Женя Александрова. А, Женичка, и теб те съветват да фаниш гората. Имаш ли възможност да си направиш излет или липсвало ли ти е? Какво е свързано това с гората, което със свеждия въздух с природата, което те подкамва ангелите? Да, имам нужда да отпусна малко. Да отпуснеш малко. Хванала съм здраво юздите, да. Аха!
Значи да ти го прочита така. Слушай така с Да. отвор. Тялото се нуждае, твоето, от свеж въздух и повече кислород, който можеш да получиш от тривите, дърветата и цветята. Днес не, но утре Мгм. излез навън, потопи се възможно най-дълбоко в прегръдката на майката природа. Дръпни завесите или отвори прозорците да влезе свеж въздух, ако не е възможно. Предполагам, че Благодаря много. по времето, така че Да. изключи задълженията и отивай малко да Да. релаксираш. Благодаря много. Женичка. Така, Севджан е писала следващата. Здравей, Злати, бих желала да ми изтеглиш карта. Знаеш моя случай в момента, но ще помоля да не споменаваш името ми, щом ще се види във Фейсбук. Слънце, аз го прочетах. Имам съображение, извинявай, да, и знак с буквата ми, ако решиш да го изтеглиш. Севди и Слънце, обаче ти пишеш в общия чат и всъщност това всичко ти го четат и няма как да остане анонимно, а и Фейсбук е пуснато. Напиши ми дали искаш все пак да изтеглиш картата. Аз знам какви сте съображенията. Хайде. Ако искаш, ще изтегля. Рали, пусна ти е микрофона за теб ли, Слънце, да тегля? Добре. Лица Николова. Да. Рали. Къде е Рали за теб любов? Търсим ли я тая любов, Слънце, още? Търсим ли я или я имаме вече? Търсим я, няма никой. Няма никой. Хайде, всички манифестираме любов за Ралица. Рали да ни свърли чак и... тук си, добре. Всички манифестираме, привличаме любов за това красиво същество Ралица Николова. Така, добре. Ангелите ти изпращат мощни вълни от любов към сърцето и ума ти, за да пробудят любовта първо към самия живот. Тук имаме нужда, знам. Твоето категорично решение е да приемеш и да се радваш вече на романтична връзка стана причината за това пробуждане. Позволи си да приветства спонтанно любовта по какъвто начин дойде при теб във всичките и божествени аспекти. Амирали накратко пише ти са любов, така че за всеки ъгъл я търси да бъде. Благодаря ти. Моля, сега те заглушавам. Така, сега да видим тук променили ли са нещо. Елена Михайлова. Добре, Ели Михайлова, следваща карта за теб. Дигайте ръчички тук в Zoom, за кой ще е следващия. След Ели е и Мария Герова, докато се активирате в Zoom. Добре, Елена. Ели, ти си човека на радостта, бе. Ще даваш повече вече. Още повече. Радост. Радостта е най-висшата енергия, Ели. Тя е в онова вълшебно чувство, че всичко е възможно. Тя извира от благодарността за даровете, които получаваме всеки миг. Чрез радостта ти привличаш и създаваш своето настояще и възможно най-доброто бъдеще. Айде. Това е един от най-слънчевите хора, които познавам. Винаги се смее с нея. Такива чудеса сме виждали от ангели да се проявяват на физическо ниво, особено с нея. Ели, липсваш ме, бе, Слънце. Трябва да се видим скоро пак. Така че за нея не е трудна мисия да излъчва радост и да се радва на живота. Ели, да бъде радост във всеки един аспект в твоя живот и още повече. Така, Мария Герова, сега картата казахме преди малко, че ще е за теб. Айде, Мария, погледни картата. Стабилен напредък. Последната ни среща беше казала, че ще направиш промени в живота ти. Когато бяхме на ретритите, помна. Сега ти направи ли нещо в тази насока?
Защото ако или друго, което си предприела, ти се пише стабилен напредък. Така, ангелите казват стабилен напредък. Поздравяваме те за напредъка и за това, че влагаш любов в ежедневната си работа. Виждаме ясно твоя принос към света, наистина е така, толкова добро същество си, заради обичта, която строи от мислите, чувствата и делата ти. Айде, Мимка, стабилен напредък да бъде. Добре. Галя е писала отново. Галя, изтеглихме карта за вас. Ким е написала Кремена. Ким, ако още ме гледате, моля напишете и фамилията. Аз ще изтегля на Кремена, обаче Кремени много. По-добре нека да е за вас. Така че моля, ако може и фамилията да си напишете. Ели Михайлова дава сърчица. Благодаря, да бъде радости за теб. Благодаря ти. И е така. Да, Слънце, така е. Добре, виждаме чата тук в Zoom какво се върти. Мариетка, Жулиетка изтеглихме. Лилия Михайлова, аз не успявам да вдигна ръка за карта. Нареждам се, но ще слушам без камера. Не мога да говоря злати. Добре, аз знам с положението. Лили? Лили, ние не теглихме ли карта за теб? Хора, бъркам се, ако някой повтарям, защото има много хора и може и да пропускам. Вени ни пише и в Фейсбук, любов и благоденствие за всички, да бъде Вени. Така, това е за Лилия Михайлова. Бе, хора, те ангели не обливат с любов отново Купидон. Тази карта най-много пъти съм я прочела. Всички имаме нужда тази вечер. Имаме нужда от любов. Но първо съм убедена, че имаме нужда от любов към себе си. Това ми беше и още има какво да уча. Най-голямата трудност, която беше за получаване на любов. Първо аз към себе си. Така че напишете по едно плюсче дали имате и вие трудност да истински да се обичате. Затова ли толкова пъти излезна тази карта? Отново прочитам за нашата героиня. Изпращаме мощни вълни от любов към сърцето, умът ти, за да пробудим любовта към самия живот. Твоето категорично решение да приемеш и да се радваш на романтична връзка с себе си или с някой друг, стана причината за това пробуждане. Позволи се да приветства спонтанно любовта във всичките й божествени аспекти. Я да видим тук какво се случва. Лили, да, за тебе беше. Любов, слънце. Сега най-важната, за тебе специално, знайки, най-важната любов е към теб самата. Заобичай се още повече, защото наистина си безценна. Да. Добре. Гергана Любенова. Може ли карта за мен? Гергана, дали сте в срещата? Ако не, после на запис може да изгледате. Давам карта за Гергана Любенова. Красивата жена тази вечер, която постоянно гледам и не я познавам. Добре. Теглим за вас. И тази я повторихме. Добре. Слушайте. Промени посоката. Гери, промените, които преживяваш, са божествено насочване от възроденото ти желание да отвориш сърцето си за любовта и за съветите на ангелите. Ти си закрилена, сега и завинаги. Следвай своя път към щастливата развръзка, за която копнееш. Тук съм сигурна, че ти знаеш какво ти казват ангелите. Нека да бъде най-щастливата развръзка и най-щастливия възможен сценарий да се развива в твоя живот. Благодаря. И аз благодаря. Така, Мария Пълнова пише: благодаря, Злати, за точните неща.
Севджи, да, да, добре, Севджи. Ак, Акманова, трябва да ти кажа името, за да изтегля. Тегля за теб. Добре, увереност. За да вървиш напред, не трябва непременно да вярваш в себе си. Вярата в Бог е достатъчна. И знай, че всяко нещо Бог действа с теб и чрез теб. Тук знаем, че е свързано с теб, защото ти си силно вярваща. Уповавай се на нас, ако изгубиш увереност и спокойствие. Ние ще повдигнем духа и вярата ти. Знайки, че си в трудно положение, смятам, че тук ангелите ти дават подкрепя. Така, сега да... Добре, Николова казва, обаче беше да върнем така Кремена Николова. Ким е Кремена Николова. Тегля за вас. Кремена Николова. Кремена, картите казват, ангелите нашепват, че имате или ви предстои стабилен напредък. И казват, поздравяваме те за напредъка и за това, че влагаш любов в ежедневната си работа. Виждаме ясно твоя принос към света, заради обичта, която строи от мислите, чувствата и делата ти. Нека да бъде. Продължавай със стабилен напредък напред. Така, Мария Герова, благодаря, мила. Златунче, тук съм, Ваничко, ще се радвам и на мен да изтеглиш, разбира се, съкровище. Ето, теглим за Иванка Адърска. Ваня, всичко искаше да скочи, обаче слънце тази се изкочи и си е за тебе. Самостоятелен бизнес. Какво чудо ново! Самостоятелният бизнес отговаря напълно на твоя характер и намерения. Ако работиш за себе си, ще следваш по-добре интуицията си и божествените напътствия. Ние сме твоите колеги и съдружници. Винаги сме лоялни към теб и работим в твоя полза, за да постигнеш успехите във всяко начинание. Айде, Ванюшка! Знаем при теб самостоятелния бизнес, че желанието ти развиваш го, нека да бъде и с повече лекота от тук нататък. Пожелавам ти го, Ванюшка. Добре. Кремена Николова прочетахме. Галя Добрева, благодаря, е написала. Много благодаря. Добре, тук ги свършихме. Благодаря ви, момичета. Пускайте по няколко така обратни връзки, положителен коментар, пък ако няма и отрицателен, за да сме енергийно разплатени, за да не направим без да искаме някой да трябва да плаща, примерно, нещо някъде, сметка или нещо без да искаме, за да се отплатим. Така, Радислава Цончева, колко хубаво име. Привет, моля за карта за мен. Не ми работи камерата. Вие сте и с дигната ръчичка. Така че Радислава Цончева, картата следващата е за вас. Добре. Радислава, нов партньор, казват картите. Няма случайни срещи. Тези дни нещо ново, ако ти се е случило, запознанство, нов човек, нова комуникация, дори и днес срещата с мен, нали, защото мисля, че не се познаваме, може да кажем, че е първа. Тези дни имайте намерение да следите какво ново ви се случва като среща в вашия живот. Няма случайни срещи. Те са организирани от Бог в отговор на вашите молитви, като катализатор, който ще задвижи механизма на проявлението. Обръщай специално внимание на новите хора, които изпращаме в живота ти. Ще ги разпознаеш по усещането за близост, комфорт и безопасност. Ради, ако има такъв човек вече, който се е включил покрай вас,
Ако изпитвате така едно вътрешно спокойствие, едно доверие, имайте в предвид, че не е случайно на пътя ви. Ако ви носи така положителни чувства, може би е спратен от Господ и от ангелите. Ванечка, благодаря ти и аз, мила. Така, да видим тук в чата, да не е така. Севджан, Злати, за мен ли изтегли карта? Защото точно сега синът ми се обади и не чух, но нищо. Ако да, ще прегледам записа. За теб беше, миличко, погледай записа, картата увереност. И аз ти благодаря сърдечно. Злати Ди. Злати Ди, предполагам, че е Злати Димитрова. И Злати Ди, Златина Димитрова ли е? Хора, важно ми е цялото ви име. Дам, добре, значи Златина Димитрова. Добре, Злати. Хайде сега, слънце, хайде да се помислиш сега. Даване и получаване. Цялата Вселена функционира на цикли, подобни на вдишване и на издишване. Ако само вдишваш, даваш. Ако само издишваш, вземаш. Излизаш от ритъма на Вселената. За оптимално здраве, енергия и зареждане, балансирай вдишваните и издишванията на живота. Злати, накратко, помисли къде излизаш от баланса. Къде даваш в повече, а не получаваш. Предполагам, че при тебе тук така е излезна от баланса. Така че ангелите те съветват, за да може да върват нещата. Има и в предвид, че това пак е за енергийните длъжници. Така че вземай заслужено. Давай там, където трябва. Вземай, щом ти се предлага. Ако не ти се предлага, трябва да си го изискаш. Така че балансът между даване и получаване е един от най-важните вселенски закони. Добре. А, Майя Йорданова. Фейсбук. Тегля за Майя Йорданова. А, Прекрасни. Не знам дали всички изтеглихме от Zoom. Ако има още някой, който не е изтеглен, нека да вдигне ръчичка или да сложи коментар. Към края сме, така че давайте. Майя Йорданова за вас. Добре, така. Повтаряме картата. Севди, ако все още не гледаш, отново ще прочета картата. Освен за Майя, преди малко я изтеглихме за теб. Имате общо. Така че, увереност, Майя. За да вървиш напред, ето вижте, вижте тая красива ангелка, изключително уверена в собствената си красота, възможности и позиция в живота. Така, Илянка, привет! За да вървиш напред, не трябва непременно да вярваш в себе си. Често губим увереност, често губим, се съмняваме. Така, вярата в Бог е достатъчна. Знай, че във всяко нещо Бог действа с теб и чрез теб. Уповавай се на нас, на ангелите. Ако изгубиш увереност, ние ще повдигнем духа ти и вярата ти. Майя, ако имаш доза необходимост от увереност или вяра в собствените си възможности и способности, ангелите те уверяват, че имаш. И я имаш в себе си. Просто не я отхвърляй, не я загърбвай. Можеш. Жени, благодаря ти от сърце, Злати. Почти всички карти ми резонираха. Благодаря, Женичка. Но това е доза много успокоение от висшите сили. Така. Сега за кой теглим? Аз се приготвих. Илянка, за теб слънце, добре. Здрасти, Злати, ако може и за мен да видиш. Благодаря предварително. Ма с радост, ма Илянка, и без той това се си мисля за теб, че нямам време да... Много сме работни, да вземем да се видим. Айде.
Айде, Илянко, виж сега, виж го този мъдрец. И всичките му отгоре ангелчета. Житейска цел. Смисълът на твоя живот е да служиш. Сега какво си казваш? О, не! Слушай, слушай обаче. Смисълът на твоя живот е да служиш и да носиш голяма радост за себе си и за хората. Ти наистина носиш радост на хората. А, не дей да се чудиш каква е твоята мисия. Започни да служиш на една цел. Тогава тя сама ще започне да служи на теб. Илянка, извади си изводи от тази карта Слънце. М, Аз мисля, че ти служиш с радост и любов. Но на една цел казват. Добре. Има ли някой, който не е получил своята карта? Моята карта, казва Жулиета, беше най-точната за мен. Все едно прочете най-важното ми осъзнаване в този момент. Благодаря ти от сърце, Злати. Жулиетка, ти поне знаеш къде е аз, къде е някой друг чрез мен, но се радвам, че си го чула и си получила осъзнаване. Ох, ето и Илианка го казва. Имах нужда да го чуя, много ти благодаря. Майя, и аз ви благодаря. Това е прекрасни мои. Няма да ви пускам лендинг за предстоящата програма. Знаете, че последни дни е за да се включите, който иска ежедневно напътствие в нашата Viber група, която ще бъде. Ще имаме карти на пътствия и тълкувания с тях. Повече тълкуване, защото тук в Zoom не можем да пуснем и допълнителните значения, където може би ще получите още насоки към тях. А и новите готинките за кармата ще бъдат също включени в модула, когато работим с рода и кармичните възли. Стана късничко. Благодаря ви, че бяхме заедно. Беше ми много приятно. Още веднъж ще кажа, когато съм Между другото, енергията в моята стая е изключително силна. От отдеве се случват някакви странни нещица, но няма как да реагирам, за да ги разберете в двата канала. Но наистина не е случайен ден. 6.6. Повтарям отново. Направете си равносметка следващите 2 дни. Какво искате от живота? Къде загубихте себе си? Какво искате да проявите напред, за да върнете себе си на себе си? Да, това го повтарям, защото много пъти ми се даде като отправна точка и за това така и кръстих следващия курс. Но дори да не сте участници в курса и от всякъде върви това и с този портал е точно така да върнем себе си на себе си, защото тогава, както говорихме с картите, даваха знаците, може да служим на нашата житейска цел и мисия, може да получим увереността, ще намерим любовта, ще възродим любовта към себе си, ще получим увереността, че няма за какво да се тревожим. И всичките тези други така хубави напомняния, които ни дадаха тази вечер ангелските карти. Десислава пише: благодаря много, че отдели от времето си за нас. Прекрасни карти. Благодаря и аз, Десислава. Благодаря за сърчицата. Ами това е съкровища. Тези дни, ако има възможност, ще се включа пак на лайв, но въпреки, че бягам към село, посъветвам ви и вас. Няколко пъти излезна тази карта. Излезте, отпуснете тревожността, стреса и изкарайте от главата си всички задачи, които постоянно ни се блъскат. Отидете сред природата. Сега е най-прекрасният момент в тази така късна пролет, началото на лятото, да може да черпим енергия и ресурс от природата, която все още, как се казва, е достъпна в повечето случаи, въпреки че доста вече сме ограничени от нея, особено в градовете. Но да, радвайте се на хубавото време и на времето с вас самите. До скоро, прекрасни приятели. Благодаря, че споделихме времето заедно. Сега спирам записа. Всъщност, не cancel, да, знам, че ще кажа нещо, но ще го кажа без запис, така че спирам записа.